Изберете се кой къде застава, без да има не се сърди човек, ще си кива работи. Една минута и директно след това се казва кой става на трето място, другите на четвърто, на пето. Диджей, готов ли си? Батълът за трето място. Супер. Джема се казва много дълго име, колко ме да ви смисля на Джема? Хип-хоп фюжън? Брек фюжън. Добре, 16 години джокта, Брекстор. Финал, трето място. Тоест малък финал. Диджей, пускай, който иска да влиза първи. Който не ще го посочим и ние. Събирахме песни от Хоризонт, от Фреш,
Гайто спяхме, записвах с касетофона.